зайците. Може ли пак си? Отключи това. Здрави! На здрави! Ще забравите шапките тук. А, те тук ли са спи? Да, я няма ни дал, какво я не пише. Добре, че ги видях. Ще ги кача горе. Добре, тук. Да, добре. Опа. Хайде ще го толкова снимки от мен. Може ли още? Така, да си интересно още. Продолжение следует...